Днес с Джозеф Принц. Причината да се ожените е за да покажете, че Исус обича своята църква. Говоря, казва тайна. Става дума за Христос и църквата. Затова Господ ви е дал брака. О, бракът е като нашия. Исус и църквата е като нашия брак? Не, бракът ти е такъв. Ти си дошъл после. Благодаря ви, че се присъединявате към нашата програма днес. Вярвам, че не е случайност да гледате това днес. И се моля, докато Божието Слово излиза, да приемете пробивите и отговорите, за които сте искали от Господ. Бъдете благословени. Много пъти поглеждаме в Библията, и аз съм го правил това в ранните си години, за да намеря себе си. Но не можеш да се намериш. Да, може да се намериш по корпоративен начин, общо. Но като намериш Исус, намираш себе си. Защо? Защото днес си в Него. След като си се народил си в Него. И всичко, което е Той праведен, ти си праведен. Затова казва, стана Христос за нас. За наша полза е да знаем кой е Христос, какво има Той, какво притежава. Слава на Господа. Амин. Ние сме свързани с Него. Той е станал за нас нашата печалба. Той е направен за нас мъдрост, правда, святост, дори и святост. Христос е нашата святост. Джозеф Принц не е собствената си святост. Христос е моята святост. И като го вярвам това, то се проявява в действията ми, в живота ми, без да го осъзнавам. Сега, най-лошия вид святост е хората, които се опитват да са святи. Не знаете, те изработват святост, като, виж сега колко съм смирен и прегърбен. Виждаш ли как говоря тихичко? Не се смей. Но не. Това смърди. Това е фалшиво. Псевдо. Не е истинско. Истинската святост е. Бихте ли казали, че Давид беше свят? Не беше ли той смирен, когато Давид видя, че филистимците се противопоставят на Бога на Израел? Амин. Като слагат страх в редовете на Израел. Той поглежда филистимеца и казва, този ден Господ ще те предаде в ръката ми и аз ще отрежа главата ти и ще дам трупа ти на птиците. Звучи гордо, за 17 годишен. Нали така? Обаче Бог нарича това смирение. Бог го нарича дързост. Така че нашите идеи за смирение и смелост, всичко това, не означава да мислиш по-малко за себе си всъщност, а изобщо да не мислиш за себе си. И да мислиш само за Христос. Цялата ми надежда е там. И къде намираме това? Не в книгите на света, а в Библията. Може ли има хубав момент? Така че колкото повече виждате Исус, това ще се случи в 2 Петрово 1 глава. Благодат и мир да ви се умножат в познаването на Бога и нашия Господ Исус Христос. Гръцката структура е такава, че всъщност Исус, за познаването на Исус като Господ и Бог, познаването на Бог и за Исус Христос, нашия Господ е едно. Нали? Знанието там е единствено число. Той е Бог и нашия Господ. Слушате ли ме? И така Кенет Вус, гръцкият учен, също така го поставя като един човек. Исус Христос, нашия Бог. Забележете какво се случва, когато четете Библията и виждате Исус. Благодат. Какво е благодат? Незаслужено, неизработено благоволение. Става Твое. Става Твое. Амин. И като става Твое, става как? По каква мярка? Четете го. Какво казва? Благодата какво? Незаслуженото, неизработено благоволение ви се умножава. Колко от вас искате умножаване на благодата? Да. Благодата може да се умножи. Има увеличаване на благодата. Може да растете, например, като казва за Мария, поздрави, ти високо облагодетелствана измежду жените, като казва многообразната Божия благодат, различни видове благодат. Говори за Исус, който растеше в благодат, като растеше. Това е увеличение. Колко от вас искате да ви се увеличава благодата в живота? Казвам, като идва благодата, не знаете какви са добрите неща. То е заради това не, защото сте умни или защото сте образовани, защото знаете това и онова, защото знаете как функционира успешно в този проект. Не, просто нещата ви се случват, просто каквото трябва да знаете, го разбирате. То става понякога чрез изучаване, понякога чрез интуиция. Наскоро учих за Адам и си мислех как така Адам знае всичките имена и може да ги каже точно. Библията казва, че той говореше и им даваше име едно по едно, но умът му беше изумителен. Дори учените казват, че днес използваме 1/10 от мозъка си, но умът на Адам беше брилянтен.
Той можеше да ни наименува точно нещата. Дори растенията, той трябваше да се погрижи за всичките различни неща с градинарство, нали? Бог му даде назначение, не просто да седи там на хамака по цял ден. Нали? Беше рай, но Бог каза какво? Бъдете плодовити и се грижете за земята. Нали помните? И така, откъде той имаше това знание за това как? Нямаше фермер, от който да се учите, нали? Да се учи, нали? Нямаше училище за фермери, където да отиде. Той нямаше и родители. Неговият пряк баща е Бог. Така че ние се учим докато растем. Учим и растем в училище и в знания. Но някои неща просто ви се спускат. Откриваме това като пример за Везелиил, който му беше възложено да направи предметите на скинята на Моисей. Бог каза: изпълних Везелиил с Божия дух и мъдрост, разбиране, знание за работа на всякакъв вид изработка. Така че Бог може да ти изпусне нещо, което никога не си имал. Като за мен, като бях в средното училище, не в основното, не в детската, а в гимназията, бях заекващ. Не можех да говоря добре. И когато учителят ме молеше да стана да чета, заеквах. И целият клас ми се смееше. Но един ден Бог спусна. Все още ясно правя разликата, когато Бог спусна този дар. Когато Бог ви даде дар, дарът е като че Той ви носи. Нали знаете, това е като шамандура във водата. Чувствате се като носени, без да се опитвате да плувате. Вие почивате на шамандурата. Тя е, която ви държи. Спасителната препаска. Това ви държи. Вие не се давите. Подаръкът е такъв, дарът е такъв. Той ви носи. Амин. Знам, че е подарък и дар. Всичките тези 15 години на успехи, на благословение, на всичко, което сте виждали, е заради Божията благодат. Амин. Не е от Джозеф Принс и усилието му и колко е умен. Благодаря ви, че не викате много силно амин за интелигентната част. Но определено не е моя кълт. Сега, пастор Марк е умен. За мен обаче. Вижте, слава на Бог, че Христос стана за мен мъдрост. Амин. Христос е станал за мен мъдрост. Тези, които откриват, че Христос дори нямат нужда за Него като мъдрост, те функционират като собствена мъдрост, те го взимат като мъдрост, като правда, но не като мъдрост. Но Христос е станал за мен и мъдрост. Преди да посъветвам някого, винаги си казвам така по носа: Господи, благодаря Ти, че Ти си моята мъдрост. Просто бърза молитва, защото знам, че не мога с всичките си, с целия си опит и познавания да посъветвам успешно този човек. Амин? Сме ли сте до тук? Библията, която имате, е вълнуваща. Носите ли тази физическата Библия? Я да ви видя Библията, размахайте. Добре, не ударите човек от вас. Я вижте, колко Библии. Слава на Бога. Все още сте малцинство, обаче. Всички останали са с цифрови. Затова вашето благословение ще бъде цифрово. Едно огромно предимство е, че благодатта се умножава. Не просто увеличава, но и умножава. Номер 2. Какво е това? На гръцки е айрин. Мир ви се умножава също. Ирен. Харис и Ирен. Това е айрин. Ако погледнете Стария завет, разбира се, Стария завет е на иврит. Кажете иврит. Вашият Нов завет е на гръцки. Така че Стария завет е шалом. Кажете шалом. Но ако погледнете шалом, ще откриете, че не е само мир на ума, без депресия, не само това. Агресивен мир, който пази сърцето и умът ви от тревоги, опасения и всякакви такива неща, които имате нужда от Божия мир. Агресивен мир, който пази умът и душата ви. Това е шалом мирът. Не само това. Шалом е цялостност. Прочетете го. Шалом означава, че сте здрави, добре приспособени. Ето за това болестта е болест. Няма шалом в това. Няма мир. И обикновено като сте болни дълго време, има заболяване, когато не сте в мир. Лекарите наричат това стрес. Когато сте стресирани, дърпани, не сте в спокойствие. Това е неудобство. Шалом се грижи за това. И се грижи за вашето тяло. Може да има хубаво амин. Така че този шалом, този мир, айрин на гръцки Ирен, ако името ви е Ирен, това означава мир, да ви се умножи в живота. Как?
Всичко това идва, благодат и мир да ви се умножи в познаването на Бога и нашия Господ Исус Христос. Това е да познаваш Исус или да виждаш Исус, защото това знание тук е знание за откровение. Това е думата епинозис. Епигнози означава, когато сложите епи пред носа, означава откровение. Точно знание, пълно знание. Идва само от Бог. Ако четете Библията, нещо ви се случва. То се случва на Петър. Не защото беше много умен, както Исус го коригира после. Като пита Исус, кой казват хората, че съм аз? И някой казват, ти си Еремия, друг казват, ти си друг учител. Ученик казва, ти си Йоан Кръстител, възкръснал от мъртвите и всичко това. Но Исус казва, кой вие казвате, че съм аз? И Петър като проговаря казва, ти си Христос, синът на живият Бог. И Исус беше впечатлен, нали? Казва, вау, благословен си ти, Симоне, бар Йона, плът и кръв не са ти разкрили това. Парефразирано, няма начин да си получил това от себе си. Кой си мисли, че това е плът и кръв? Самия той. Плът и кръв не са ти разкрили това. Ти си благословен. Плът и кръв не могат да ти го открият, но моят Отец, който е на небесата. Искам да ви кажа, искам да станете като пристрастени към откровението на Библията. Искам да търсите откровение през цялото време. Бог, дай ми откровение, Боже. Не само знание. Знанието може да ви възгордее, казва Библията, но откровението ви смирява. Откровението ви дава да видите Исус. Това е откровение. Обичам като виждам откровение. Обичам слушам проповедници, които ми дават откровение. Свежо. Обикновено е ново и прясно. Това означава не нова доктрина, но светлината върху това, което вече съществува. Тя идва от Святия Дух. Така че очевидно Петър имаше откровение. Погледнете към Исус, той казва, ти си Христос, синът на живият Бог. И Исус казва, на тази канара. Сега не казва върху теб канарата. Нали? Има друг аспект от църквата, който казва, че Петър, името му е било канара. Но Исус казва всъщност, върху тази канара ще изградя църквата си. Коя канара? На откровението. Откровението, че това е синът на живият Бог. Всеки път, когато... Но това не означава, че Петър не е станал солиден след това. Защото като имате това откровение, вие ставате като него. Ставате солидни. Върху тази канара, казвам ти, ти си Петър. Игра на думи, ти си скала. Нали? И на тази канара. Това са две думи там. Ти си Петрос и върху тази Петра ще се градат църквата си. Амин. Не канарата, защото различни термини са използвани за същата. Едното е умалително, другото е за голяма канара. Голямата канара, на нея ще се гради църквата и портите на ада няма да ни надделеят. И всички хора казват, амин, слава на Бога. Така че всички искаме това и всички искаме откровение. Може ли имам хубаво амин? Откровението на Исус ви дава какво? Благодат да ви се умножи. Амин. Да ви се даде мир и да ви се умножи. И какво се случва, когато неглижирате Библията? Или грехът ще ви държи далеч от Словото, или Словото ще ви държи далеч от греха. Откривате, че сте по-депресирани, ако постоянно сте мрачни, мислите за мрачно бъдеще и сте унили, само виждате тъмнина, най-вероятно не прекарвате изобщо време с Божието Слово. Неделната проповед е добра, но само тя не е достатъчна, защото човекът няма да яде само хляб, да живее само с хляб. Колко често го ядете? Хляб, ориз или рамен или чапати. Всеки ден. Не идвате само веднъж, седмично да си ядете хляба. Така Исус казва, че човек няма начин как да живее само с хляб, но всяка дума, която излиза от Божиите уста. И всички хора казват, добре, след като виждате това, искам да виждате Исус повече и повече, искаме да го видим, нали? И всичко това е през Библията, като когато Бог каза на Авраам, вземи сина си, единствени си син, твоя син Исак и го постави на олтара, той не спомена името Исак, но казва, единствени си син, когато обичаш. Но, чакай малко, по това време Авраам има двама. До тогава по-големият му син беше Исмаил, чрез рубинята. Нали? А другата е от истинската му съпруга, другият от истинската му съпруга Сара. Сега казва, вземи сина си, единствения си син. Едно нещо, което Божиите очи не признават, е това, което е родено от плът. Само това, което е родено от духа. Второ, имаше преди друг син, единствен. Звучи като единороден, защото Бог толкова възлюби света, че даде своят единороден син. Амин. Като че след това, о, Боже, виждам Исус. Нали? Или може да го четете така, о, Бог сега иска да се откаже от мой Исак.
Какъв е мой Исак? Вашия Исак е това, че прекарвате твърде много време, като гледате Netflix. Я слагай сега Netflix на ултара. Амен. Вашия Исак е голф. Ти си прикован към голфа. Постоянно гледаш каквото има за голф и даваш цялото си време за голф, пренебрегваш семейство, слагай го на ултара. Сега всичките ти неща, които... Не казвам, че неща, от които не може да се учим, но те не са основната цел на това писание. А е да се разкрие Христос. Така че Бог казва, вземи сина си, единствени си син, когото обичаш. И да го дадеш на жертва на една от планините, която ще ти покажа, където Исус бе разпнат после. В Иерусалим, планината Мория. Знаете ли кой е най-високият хълм? Голгота. Затова точно преди Авраам да забие ножа, Бог го спря. Бог не искаше човешка жертва. При всички положения, кръвта на Исак е опетносена с грях. Навсякъде. Бог иска да види дали той е послушен. Така че Бог го спира и казва, сега знам, че ми се боиш. Или, че ме обичаш. Сега знам, че ме боготвориш. Как? Защото не въздържа от мен сина си, единствения си син. Тогава Бог му показа един овен отзад. Вярвам, че това направи да види Исус във видение, защото Исус казва, Авраам се зарадва да види моя ден. Как така? Фарисеите казват, ма ти не си на 50 години и казваш, че си видял Авраам? Те не разбраха какво казва Исус. Винаги е по-малкият, който вижда по-големия. Авраам се зарадва да види мен, моя ден. Тогава каза, преди Авраам, аз съм. Преди Авраам да бъде, аз съм. Амин. Така че вярвам, че Авраам, като се обърна, видя Исус на кръста. Сега ще ви покажа нещо за овена, хванат в будлите. Защо е хванат с своите рога? Това е зрял овен. Мъжко агне, хванато с рогата си. Защо? Защо така е важно? Защото да се принесе на Бог жертвено агне, то трябва да бъде без недостатък. Нали? Слушайте ме. Ако овенът е хванат в козината си, ще бъде разкъсан. Ще бъде опетнено. Но това агне се хвана с рогата си. Никой овен не се хваща с рогата си. Те са зрели. Точно като гущерите, Матио. Виждали ли сте малките гущери? Малките гущери са глупави. Приближават се близо до вас, за да бъдат убити. Един ден убих един гущер в къщата си, един малък гущер. И за няколко дни след това си казах на дъщеря си, чувствах такова съжаление. Горкото момче беше глупаво. Нямаше опит. Дойде при мен и аз го убих. Не знам, защо се чувствах толкова виновен за това. От тогава нататък вече не убивам гущери, Матио. Големите, те са по-зрели. Но всъщност те наистина помагат за унищожаването на всички насекоми в къщата ви. Знаете ли? Амин. Няма амин, добре. Както и да. Но забелязвате ли, че малките са глупави? Те се приближават до вас. Овенът с рога е зрял. Той не просто се забива там в тръните, той го направи с цел. Прави го с цел, иска да бъде хванат. Исус даде живота си доброволно, без недостатък. Приносът, който е без недостатък. Амин? Така че като прочетете цялата история, си спомням преди години, Джесика беше на около почти 2 годинки. Тя имаше вирусна инфекция преди много години. Върнах се и плаках, защото лекарите постоянно слагаха инжекции в детската болница. Върнахме я и лекарите казаха, трябва пак да я доведете за друга. Молех се, правих всичко, което знам. И след това отидох в стаята си. Имах нужда от надежда. И просто отворих Библията така произволно. Сега, има времена, в които е окей. В рядки времена. Просто знаете, че ако продължавате да го правите и казва Юда отиде се обеси, после отваряте, следващия път и казва отиди и ти направи така. Не правете такива неща. Но това е отчаян момент, изисква отчаяни мерки. Сега, като отворих, паднах на Битие 22, приносът на Авраам. И като го прочетох това, видях колко много Бог обича своя син, че да се откаже от своя син, единствения синът, когато обича, за теб. Амин. Затова може да кажем на Бог днес, докато имаше ръка, която да може да спре Авраам, да не убие сина си, такава ръка нямаше, която да спре Бог. Бог предаде сина си за вас.
Никога не може да разберете колко Бог ви обича, докато не знаете колко обича сина си, защото не го предаде за вас. Така че като четох това, видях колко много обича сина си и изведнъж се изгубих в тази любовна история в целия стих. И забравих, че Джесика плаче до другата врата. Забравих за нейната инфекция. Отидох там да се моля да търся отговор. Но се изгубих в историята на Библията. И ще ви покажа как практично да виждате Исус. И това може практично да ви даде резултати. Дори изцеление. Исках това за дъщеря си по това време. Така че видях колко много Бог ме обича и обича сина си. Сега може да кажем на Бог: сега знам, че ме обичаш, защото не си възпрял единствения си син за мен, не го въздържа. Амин? Също като Бог каза на Авраам: сега знам, че ме обичаш и ми се покланяш, защото не е въздържал от мен единствения си син. Колкото става дума за Бог, това беше свършено дело. И изведнъж започнах да плача заради тази прекрасна любов, която виждах. Нито една любовна драма не може да се доближи до това. Просто, вижте, причината вие да сте женени е да се демонстрира Исус, как обича църквата. Говоря ви тайна. Говоря за Христос и църквата. Затова Бог ви е дал брака. О, бракът е като нашия... Исус и църквата е като нашия брак? Не. Бракът ти е такъв. Ти си дошъл после. И така, историята на Авраам е за баща и син. Първата любов, за първи път се споменава думата любов в Библията, там в Битие 22, като каза любовта на отец към сина. 2 глави след това, 24-та, е историята за булката и младоженеца. Нали? И се използва думата любов. Исус и неговата невяста. Романтика, това е любов между мъж и жена. Амин? И така, 24 глава е Святия Дух, ненаименувания слуга, който търси жена за сина на господаря си. Това се случва вече от повече от 2000 години. Святия Дух все още оформя невястата за сина си, който скоро ще дойде и ще си вземе невястата от дома. Амин? Това е като еврейските обичаи. Сега Бог е установил еврейските обичаи, за да демонстрира стила му как прави неща. В онези дни, след като сте сгодени, отивате да построите къщата си, докато чакате времето, защото баща ви ще реши кога да се ожените. Означава, че ще се ожените, но не знаете кога. Ако баща ви каже: днес е деня, отива да си вземеш невястата. И той отива и булката трябва да е готова. Тя приблизително знае горе-долу. Тя е готова обаче всяка вечер. Амин. И това е, което правим в момента. Чакаме това да се случи. Прилича много на еврейска сватба. По всяко време може да ни призове. Амин? Уха! И това е само въведението. Така че, докато плаках, Джесика спря да плаче до вратата. И изведнъж бе изцелена, напълно беше здрава и просто беше заспала. Само като гледах Исус, вместо да се занимавам постоянно с дъщеря си, да се притеснявам, бях приятно разсеян от Господ. Да си заед с Христос, фокусиран върху Христос. И изведнъж тя се излекува. Самото нещо, върху което аз се бях съсредоточил да изисквам изцеление, да заповядам, дойде свръхестествено, докато се фокусирах върху Исус. И затова следващия стих казва: има запетая. Благодат и мир да ви се умножи в благодата на нашия Господ Исус Христос, както Неговата божествена сила ни е дала всичко. Кажи всичко, което се отнася до живота и благочестието. Много хора говорят за благочестието, това се проповядва постоянно. Това винаги е било акцентът върху тялото Христово и така е чудесно, наистина. Но частта, върху която не се набляга, е живота. Смята, че Бог е добър само за след живота. След като умра. Но ти не знаеш кога ще умреш, ако си без Бог. Първо, номер 1. Обещанието не е просто Неговата сила да ни даде каквото и да било, а казва всичко не само за благочестие, но и за живота. Да ви питам, снабдяването има ли значение за живота? Да. Сега, благочестието, всички разбираме това. Това има прекомерно изобилие за проповядване на това. Но животът е подценен. И изцелението не е достатъчно проповядано. Но имаме много в тази църква. И искам светът да го знае. Бог ни дава богато всички неща, за да се наслаждаваме. Той ни дава всичките неща, които се отнасят до живота и благочестието.
Всъщност, първо е живота. И затова Исус каза, не се притеснявайте какво ще ядете или какво ще облечете. Вашият небесен Отец знае, че имате нужда от тия неща. Търсете първо Божието царство и никога няма да дойдат тия неща и всички хора казват. Нали, не казва това. Казва, търсете първо Божието царство и всичко това ще ви се добави. Звучи като умножение. Така че Бог знае математика. Амин. Добавено не означава извадено. Като поставяте Божието царство на първо място, всички тези неща ще ви се добавят. Какви неща? Току-що каза, не се тревожете за това какво ще ядете. Материални неща и какво ще пиете. Простото действие, което Библията ни окуражава да правим. И ден и нощ. Не само веднъж, но е стил на живот. Размишлявайте върху Божието Слово ден и нощ. Чувствате ли се претоварени от изискванията на живота? Открийте ключа към освобождаването от тревожността и разсейването с поредицата на Джозеф. Как да имате успешен живот? Налична срещу дарение от всякаква сума, тази практична поредица ще ви покаже колко важно е да отделяте време, за да се подхранвате с Божието Слово и да приемате от него. Постигнете по-дълбоко разбиране на силата на медитацията върху Божието Слово и се пригответе да отключите пробиви във всяка област от живота си. И за дарение от $75 или повече ще получите ексклузивна референтна Библия в превод NKJV, съдържаща 16 страници с прозрения на Джозеф за изучаване на Божието Слово в красиво персонализирано покритие. Всеки път, когато поискате ресурс, вашата подкрепа помага на много други да получат Евангелието на благодатта чрез нашите ресурси, телевизионни програми и цифрови инициативи. Не пропускайте тази силна поредица! Обадете ни се безплатно или посетете josephprince.org днес. Присъединете се към онлайн църковното ни богослужение. Вярвам, че има общо помазание, когато се съберем заедно, за да се поклоним на Господа като тялото Христово, дори и онлайн. Изживейте време на поклонение, свято причастие и на временно слово от пастор Принц. Присъединете се към нашите чатове на живо и се свържете с други вярващи в благодатта. Изпратете съобщение с текст Church до 71239 или посетете josephprince.org/church, за да започнете. Следва с Джозеф Принц. Всички неща станаха чрез Исус. Без Него не беше създадено нищо от това, което е създадено. В началото бе Словото и Словото беше у Бога и Словото стана плът и обитаваше между нас. И видяхме славата Му, слава като на единородният от Отца, пълен с благодат и истина. Амин, църква? Можете да направите истинска разлика, като станете градител на наследство на благодатта днес. Заедно можем да достигнем до повече хора с променящото живота Евангелие на благодатта. Обадете се на 877-901-4300 или посетете josephprince.org, за да започнете. Служението на Джозеф Принц е организация с нестопанска цел по раздел 501 и вашето дарение е данъчно необлагаемо за сумата, която надвишава която и да е пазарна стойност за материалите, които получавате от нас.